Млад инженер и негов колега са командировани в района на Сърница и Доспат. Докато правят обход през горите, те попадат на странни следи в мартенския сняг. Такива следи никога не бях виждал преди това. И първата мисъл, която ми проблесна тогава, беше, че това са наистина стъпките на митичното същество Снежен човек или Йети или Бигфут. Инженер Дурчев успява да заснеме странните следи с фотоапарат. Това са автентичните фотографии, направени преди 27 години. Снимките и лентата бяха изпратени в Института по криминалистика към МВР за изследване на истинността им. Сред учените изследвали снимките е сегашният директор на Националния природонаучен музей. Тогава, когато ги видях, възкликнах и им казах, че това прилича страхотно на следите, които ги представят за Бигфут от Тихоокеанското крайбрежие на Съединените щати и Канада. През 1967 в Калифорния Роджер Патерсън и Робърт Кимлин успяват да заснемат загадъчния снежен човек с кинокамера, а снимките на инженер Дурчев са първите и единствени за сега доказателства, изследвани от криминалисти и учени.